Сплаш беше средно куче, тя отиде. Wolf. И. Wolf. И. GRRR. След това тя изяде малко азбучна супа и случилото се беше странно. По пътя към стомаха на Сплаш, буквите се изгубиха, пътуваха до мозъка и кратко и сега. Тя има много да каже, сега тя говори. Как сега кафява кръво? Сплаш говори, да, тя говори и говори и говори и говори и говори. Какво е кабуза, какво е демпак? Хей, Джо, да знаеш. Името ми не е Джо. Тя не винаги е права, но все пак това пръскане говори. Здравейте. Тя има глас, тя е готова да крещи. Сплаш ще ви каже за какво става дума, понякога грешно, но рядко се съмнява. Сплаш ще ви каже за какво става дума, уникалното на това куче. Как сега кафява кръво? Чуйте я да говори, пръскането говори и говори и говори и говори. Комуникира, изброява, изяснява, преувеличава, посочва и експлицира, преувеличава и преувеличава и хипервентилира.